Здравейте, здравейте, летни и кокетни момичета! И като сме на тема Велик ден, цветни яйца, цветни дрехи, всичко цветно, аз продължавам да ви радвам с прекрасните цветни изкушения на B&B Fashion. Днес съм ви приготвила като начало нещо по-елегантно, ако все още не сте избрали вашата визия за предстоящите прекрасни празници. Било то Велик ден, било то някой предстоящ бал, юбилей, сватба, защо не? На мен през тази година се очертават много такива събития, на които трябва да присъствам. Сега съм на 3 бала, след това на юбилей, през лятото на сватба. Въобще поводите са много, така че винаги може да имаме нещо резервно в гардероба си, което да знаем, че когато ни потрябва, можем да облечем. Какво съм ви приготвила днес? Един прекрасен гъщеризон отново от серията Рокли гъщеризони с преплата тук отгоре гъщеризонче. Много удобен, много свеж цвят и мека материя, както можете да видите, с много цветни, свежи пролетни цветове. Завъртам се тук пред вас, за да видите и отзад. Много е удобен. Стои леко широко, не седи в пито, за да не ви подчертава, ако има някой излишно килограмче и точно сега не искате да го подчертавате пред всички. Отново прекрасното моделче върви с чантичка подарък, чието сенджирче се маха и можете да си носите само като портмоненце. Какво друго получавате с тази прекрасна визия, освен един гъщеризон, безплатна чантичка подарък и едно прекрасно излъчване. Имате също така отново златни копченца тук за повече елегантност и стил. Сега ще го покажа и без чантичката. Тук имаме имитации на джобове, стоят още по-елегантно. Чантичката може през едното рамо, може и така диагонално да си я сложите, както вие прецените и се чувствате добре. Здравейте на всички, които току-що идват. Здравей, Софи, Иванче, здравей и на теб. Днес ще продължим темата за великденските яйца, но сега от това елегантно предложение скачаме в спортната гама. Защото все пак на много хора, както и на мен, ни предстои да пътуваме сега по време на великденските празници. Отивам на гости при едни роднини, които давна не съм виждала, много-много обичам, любимо ми е да се събираме по празниците и същевременно не мога да бъда постоянно официална с рокли и гъщеризони. Взимам си това гъщеризонче, за да имам нещо официално за едната от вечерите, но трябва да имам и спортни дрехи, с които през деня да се разхождам там, да шетаме по двора, както се казва, да бойдисваме яйца и така нататък. Така че сега ще ви покажа две по-спортни предложения, с които да блеснете не само вечерта на Великден, ами може да носите постоянно в ежедневието си и да изглеждате супер! Оставям ви на прекрасната музика, бъдете тук до края, за да чуете какви тайни ще ви издам за яйцата и тяхното боядисване. Не очаквах, че си толкова яко. Какво представлява то? Това е поличка с къса блузка Мики. За една цялостна визия съм ги съчетала с готините слънчеви очила на B&B Fashion. Сега ги махам, за да виждате моите очи. Блузката. Какво за нея? Много удобна и мека материя. Късичка, ако искате да подчертаете вашето коремче, може да съчетаете с някое панталонче. Каквато комбинация ще ви покажа след малко. В талията е с ластик, също както и поличката. Тя има допълнително и връзки, за да може да си я стегнете колкото желаете. Можете и да я пуснете по-надолу, пак казвам, ако искате да покажете коремче. Стоя широко, много свежо летно предложение, което абсолютно по никакъв начин не ви ангажира
да имате още нещо, за да имате една цялостна визия. Слагате си слънчевите очила, едни кецове и сте готови. Придава вид на рокля, ако ги сложите плътно, може напълно спокойно да бъде като рокля. Но защо пък не и който е тренирал цяло лято да покаже плоско коремче. Заполата много е лекичка и прохладна, така че е перфектното предложение за летните дни. Сега, скъпи приятели, ви показвам последното предложение. Последното предложение за днес и нямам търпение да преминем към доста интересните факти за яйцата, които аз ще ви разкажа и за една истинска история, която ми се случи съвсем преди малко и щях да си остана така с много яйца, не сварени, ами объркани, сурови преди Великден, така че бъдете тук. Връщам се след секунди с още една цялостна спортна визия, подходяща за сегашните празници, когато искам да отидем при роднините, не сме толкова официални, същевременно да изглеждаме супер. Връщам се след секунди, бъдете тук до края. Благодаря ви! Прекрасна блузка. С едно панталонче отново Мики, което е от много интересна, удобна материя. Сега се приближавам тук към вас и ще наклоня камерата, за да видите и дизайнът му. Много интересен, много цветен, шарен и напълно подходящ за сегашните великденски празници. Панталончето също така има джобчета за ваше удобство. Тук отпред е с връзки, за да можете отново да коригирате самия еластик, колко да стегнал, дали да ви стоят по-широко или пък да не ви падат, ако обичате да носите тясно. Ето сега аз ги връзвам. Една прекрасна комбинация, нещо свежо и различно, цветно, подходящо за Великден. Тук имам Мики, имаме и долу. И какво печелите? Само днес, до края на деня, при поръчка на някои от моделите, които ви показах в този лайф, само за вас, които сте видяли лайфа и сте останали до тук, до почти на края на това видео, получавате огромна отстъпка и имате възможност да вземете тези прекрасни слънчеви очила, които завършват вашата визия само за 10 лева. Ето, показвам ви още веднъж цялостната визия. Мики нагоре, Мики надолу и едни очила, завършващи перфектно вашата визия. Спортно, елегантна, защо не? Само днес, до края на деня, за всички вас, които бяхте в лайфа и поръчате някои от моделчетата, които ви показах, получавате отстъпка и можете да вземете този модел очила за 10 лева. Показвала съм ви ги преди, много са удобни, с UV защита 400, пасват супер на всяко лице и на всяка една визия. А сега нека си поговорим малко повече за яйцата и за тяхното боядисване. Косата ми е доста рошева, но това въобще няма значение, защото аз съм тук за вас, а не за това да изглеждам супер. Да ви покажа нещо, ако то ви хареса, ако мога да ви науча на нещо, ако мога да ви разсмея в забързаното ежедневие или да ви накарам да си зададете някой въпрос, който да промени живота ви към добро, то има смисъл да съм тук, макар и с рошава коса, без грим или облечена с каквото и да е. Сега да си поговорим за великденските яйца. Какво намерих аз по-интересно за боядисване на нашите яйца? Сигурно сте срещали друг път декупажна техника за окрасяване на яйца. Какво представлява това? Видях от едно момиче изключително красиви яйца, направени от салфетка. Взимате една салфетка, която ви харесва, изрязвате с това, което ви харесва и я лепите на яйчицето, може би с лепило, сухо, течно, някакво безвредно, не тежко лепило. Правите цялото яйце с изрязките от салфетката и става наистина много красиво, като рисувано, изписано, нещо по-различно, готино. Малко повече занимавка, но пък си заслужава ефектът. Ако желаете, мога да ви прикача снимки на такива яйца с декупажна техника украсени.
това да украсяваш яйца с декопаж не е само от салфетки, може от каквото и да е, каквото и да ви харесва, плат материал, изрязвате си, слагате на яйцата и стават наистина много красиви. Напишете долу в коментарите, вие дали сте украсявали яйца с тази техника, получават ли се, трудно ли е, бавно ли става, въобще с какви впечатления сте. Вторият по-интересен начин за бодисване на яйца, който намерих, и то по-скоро не е за по-различен ефект, ами е самото боядисване. Боядисване с естествени бои. Как става това? Може в топлата вода, в която по принцип си разтваряме боята, да сложим куркума и джинджифил. Те са жълти и стават много наситени. Аз не съм опитвала лично, видях, че някои хора го правят. Опитайте, кажете ми дали с джинджифил и куркума може да се отсвети в ярко жълт цвят яйцето. Също така, за червено може да използваме червен лук, червено зеле. За зелено можем да използваме здравеци, зеленолистни растения. А за кафяво можем да използваме освен обелките от обикновен лук и кафе. Видях, че става едно момиче, го е пробвала, много, много така интересно ми стана, дали наистина се получава. Ако вие сте опитвали или мислите да опитате, напишете долу в коментарите след това дали се получава и какво мислите вие за тази техника. За моята сучка преди малко, като сме на тема яйца, да ви разкажа. Аз много обичам домашно приготвената храна, домашно приготвените зеленчуци, месо, домашно гледани животни, защото е доказано, че месото от домашно гледани или свободно гледани щастливи животни е много по-качествено, отколкото такива гледани във ферми и какви ли не предприятия, където животните биват измъчвани. Та за яйцата, преди малко ме снабдиха с моите пресни домашни яйчица, защото, мили хора, едно домашно яйце е три пъти по-полезно от купешкото. Направете сметка. Полезните му вещества са три пъти повече, отколкото ако яйцето ви е купешко. Така че, ако имате откъде да си купувате домашни яйца, направете го и заложете на по-здравословното. Донесоха ми моите яйчица, цели две кори, защото там където отивам ще сме много хора, трябва да сме с много яйчица снабдени, да бодисам повече яйца, да покажа своите способности. И разказвала съм ви преди, че ние сме спортно семейство, тук вкъщи си тренираме, докато моята майка тренираше. Аз се спънах от нея с кората си яйца и буквално щях да направя омлет за секунди, така че, мили хора, знайте, че неволите и несполуките стават за секунди, за миг невнимание и недоглеждане. И внимавайте, особено сега, когато сме около толкова много чупливи яйца. И дори да ги счупите, в крайна сметка не го приемайте толкова насериозно, защото сутринта аз, докато си вършех нещо около мивката, бутнах и счупих една чаша и просто си казах: счупеното е на късмет, какво да му се ядосвам, така или иначе е счупено, чаша е веще, човешки живот няма загубен, няма нищо, което да не може да се възобнови, не се взимайте толкова насериозно, всеки път апелирам към вас, животът е прекрасен и винаги може да бъде такъв погледнат от хубавата му гледна точка. Ето дори тук виждате колко косата ми се изтощила, станала е за подстригване, за пребоядисване и така нататък. Но аз въобще не хвърлям фокус, защото тя не е важна. Имам познати около мен, които постоянно си намират някакви комплекси, избили са им бели косми или не си харесват цвета на косата и постоянно ми казват: ей, виж колко ми е зле косата, виж колко ми е зле косата. Сега не мога да търпя, тя ми е за боядисване. И аз казвам: ей, човек, усмихни се! Кво ти пука, каква ти е косата, когато си усмихнат и носиш позитивизъм на хората? Има ли значение? Вижте, моята каква е. Разрушена, за подстригване, некъпана, въобще това няма значение. Когато вие сте усмихнати и носите щастие на хората, зареждате ги, косата ви няма абсолютно никакво значение. Така е в целия живот, скъпи приятели, така че бъдете усмихнати. Ако можете да правите добро, направете го. Ако не можете, поне не пречете. Относно етикетчето, сега го видях така и се загледах. Вчера едно момиче ми беше коментирало в TikTok канала. Имам и TikTok канал и там правя много яки видеа. Ако искате да ги видите, отидете в TikTok и напишете Вики Петрова. Долу в коментарите ще оставя линк
към канала ми в TikTok, където може да се позабавлявате малко повече, защото има малко по-смешни видеа, които не качвам тук. Тук е малко по-официално, също както YouTube канал. Ако не сте видели, имам и Instagram страница. Ще ви оставя линковете долу в коментарите, ако искате по-късно да ги видите. Та в TikTok едно момиче ми беше написало... Много ми харесва етикета. И знаете ли, когато видя такъв коментар, веднага разбирам кой е комплексара в коментарите, защото има хора, за които ако ще направиш 1 000 000 неща, да повдигнеш планини, ако ти кажат е Лазар Димен до Витоша, ти се качиш най-горе на върха, той ще ти каже, да, ама ти що не ми донесе нещо, като се качи. Винаги ще намерят косура. Така че, гледайте вашия прогрес, наслаждавайте се на живота, на вашия личен път и го живейте този живот с усмивка, защото той е толкова кратък и непредсказуем, че не се знае. Днес няма, утре ни няма. Бъдете щастливи от това, което имате и не обръщайте внимание на такива малки неща. И за тази прекрасна дама, която ми беше коментирала за етикета, ще й кажа само благодаря ти, че ми гледаш видеята. Бъди жива и здрава! Нека живота ти даде от всичко по-много, наистина, от все сърце го пожелавам. Защото аз искам да ви дам нещо. Най-вече моята усмивка. На много хора им липсват усмивките. Аз се опитвам винаги да ви подарявам по една, така че какво значение има етикета? Въобще, за хора, които се закачват за етикета, след като сте изгледали цяло едно видео, в което аз съм се постарала да направя танц, да разуча как се танцува, да го снимам, да съм усмихната, за да е нещо по-различно, да не е нацупените физиономии всеки ден. За целият този труд, макар и за 5 минути, това момиче забеляза етикета. Така че, какво повече да говориме? Радвам се, че си падаш по детайлите и бъди жива и здрава! А на вас, прекрасни хора, ако не се видим до Великден, пожелавам ви едни невероятни празници. Нека тази година бъде по-различно, съберете се с роднините си, защото сега, благодарение на COVID, няма какво да правим. Трябва да стоим вкъщи. Ако сте от чужбина, съжалявам, ако не можете да се приберете, но на Великден звънете си на видеочат, чуйте се, ако от години не сте се чували. Нека този Великден е денят, който за нас наистина е велик, в който наистина да извисим душите си, защото не е славно просто това да се чукнем на Великден с яйца и да си кажем Христос възкресе. Хубаво, това е един заучен термин, но замислете се, че той наистина възкръсва и това е знак на възкръсване на доброто и на надеждата за един по-добър живот. Замислям се сега на тези думи, защото участвах в един конкурс за Великден, писах есе и там се поинтересувах повече за самото дело на Исус. До сега също съм се интересувала, но никога не съм задълбочавала толкова и за мен това не е носало толкова голяма символика. Когато Исус умира, за много хора това е трагедия. Но той възкръсва. Така че възкръсва доброто. Нека на Великден във всички нас възкръсне доброто. И ако не можем да направим добро, ако не можем да дадем на никого нещо от себе си, то нека поне звъннем на някой, който отдавна не сме чували, без оправдание. И всъщност то на този ден точно е най-лесно. Звъннете и кажете: ало, здравей, честит Великден, как сте, как е семейството, как сте децата, ако има деца. Пречупете себе си и бъдете по-добри, защото какво ни остава, ако в този забързан и ядосен свят самите ние се разгневим. Раздавайте любов и тя ще се връща многократно. На Коледа се предизвиках точно по този начин. Звъннах на 5 човека, които не бях чувала отдавна, стари приятелки, с които не поддържаме контакти, разделили сме се по кофти начин или не си говорим. И честно казано, беше много приятно. И те и аз много се зарадвахме. И си казах: ей, как си, какво правиш? Много се радвам да те чуя. Весела Коледа! Нали, продължавай в същия дух, желая ти много успехи за напред и много се радвам, че те чух. И после хем, вие се чувствате по-добре, че сте звъннали, че сте пречупили себе си, че сте имали кураж да го направите. Хем, че сте чули тези хора, защото се чувствате така изпълнени с енергия и пълни с доброта. Предизвиквам ви на този Великден, бъдете по-добри, звъннете на един роднина, който досега отдавна не сте чували или човек, с който не сте в добри взаимоотношения. Не му се извинявайте, не казвайте нищо. Просто кажете: честит Великден и от сърце ти пожелавам да бъдеш жив и здрав, с искрени чувства. Ако не го мислите, не го правете.
Но съм сигурна, че след като сте тук и след като останахте до края, вие сте едни разкошни хора. И вярвам, че както се казва, Господ е събирач, който търси и намира. Аз и търся позитивни хора, с които да споделям всичко това. Благодаря ви, че вие сте тук. Вие сте точните хора, щом сте тук и ме гледате. Много ви обичам, бъдете много здрави и ви желая едни магични празници, изпълнени с любов и семейен уют. До скоро и изпратете ми снимки на вашите яйчица веднага след като са готови, днес или в събота. Много-много ще се радвам. Аз днес ще бъдисам моите, така че ще ви кача снимки, очаквам и вашите. Бъдете все така готини и прекрасни празници!